Ами, подробности и да ви разкажа нещата, не мога да ги разкажа с детали, защото това са лични неща и не би трябвало да излизат и да се намесят хора, които... Трябва, в смисъл, тя си го запазва за себе си и ги остава за мен с тези неща. Ами, случи се, не стана от днеска за утре, просто имахме доста време разговори с хората от Италия. Разговаряхме, имахме комуникация, просто чакахме момента да видим как ще се развият нещата. Те трябваше да говорят с треньора, с президента и с спортен директор. Аз трябваше да си помисля някои неща. И стигнахме до концепция, че двете страни се договорихме и двете страни искаме това нещо да стане. Благодарен съм на Левски, че разбраха моето желание и разбраха, че никога не съм го крил и винаги съм искал да се върна там, където почна моята кариера в Италия. Благодаря на господин Иванов, че ме разбра. Все пак последната дума беше негова, но така прояви разбиране и ме пусна да отида там, където винаги съм искал да бъда и не го крия в Италия. И така станаха нещата. От Левски не са ти правили никакви спънки за този трансфер, разтрогна по взаимно съгласие. Да, никакви проблеми. Точно това казвам, че бяха много коректни. Господин беше наистина, излезе пич цялата ситуация. Нали, защото ако искаше, можеше да направи проблем, да каже, оставаш, трябваш ми или каквото и да било. Но седнахме мъжката, поговорихме си на четири очи, аз и той. Аз му казах някои неща. Разбраме се, пак той преди няколко години е бил футболист, знае ситуацията, така че човек, който разбира, интелигентен, умен човек. И до някъде, не до някъде, ми 90, айде 90, не, ама 80% много, беше неговото, така, неговата дума беше много тежка, защото от гледна точка беше казал да, окей. Отивай там, нали, където най-много искаш, си да върнеш в Италия. И благодарение на него и на Левски се случиха нещата. Други оферти към теб имаш ли? Не, не искам да говоря за такива неща. Имало ли? Нямало. Вече факт, свършиха нещо. Свършиха какво трябва да бъде стана. Дали имало, дали нямало, не е важно. Важно е, че съм там, където винаги съм искал да бъда. Какви чувства оставаш през този си в Левски? С уникални. Все пак аз видях какво означава Левски. Дори да през тези месеци да беше трудно за отбора и за клуба, но юбилея беше нещо, което наистина за мен остава вътрешно в мен завинаги. Това, което аз видях, аз съм играл в отбори и то доста добри отбори, доста така отбори с публика, но това, което видях на юбилея в София с фанелка на Левски, с отбора на Левски, нещо незабравимо. Така че, не че го казвам, защото трябва да го кажа или правя някакви, каквото и да било, но мисля, че вие всички го видяхте и разбрахте и видяхте за какво става въпрос. Може би много малко публики могат да направят това, което направи фенето на Левски. Успя ли се сбогуваш с отбора, какво си казахте? Не, с Богом. Не, поздравих момчетата, нали, пожелахме успех за бъдеще. И това е. Аз не си казвам с Богом или какво да е било. Едно просто довиждане. Се надявам след няколко години и отново така да имам отворена врата за Левски. Не казвам, нали, дали ще се върна да играя в Левски или в България. Просто когато имам възможност да се приемам в България и да идвам на Герена, да знам, че наистина мога да идвам като добре дошъл и се чувствам, сега съм си вкъщи. Това е най-важно за мен. Как виждаш шансовете на отбора? Може ли Левски да се прибори за нещо повече този сезон? Има ли потенциал в играчите? Ами, има, не го казвам, защото трябва да го кажа, има. Просто трябва малко време за сработване. Все пак и господин Иванов има нужда от време да подготви добър отбор, защото все пак той от няколко седмици тренира на Левски. Така че, мисля, че трябва да му се даде време, да се вярва в него и да се вярва най-вече в отбора. А мисля, че феновете го виждат това нещо, че знае, че от днеска за утре не може да станат нещата, просто трябва време за някои неща. Един последен въпрос от мен за националния отбор. Надяваш ли се да завърнеш, ако се представиш добре в Италия? Първо, пожелавам успех на националния отбор в Баку на 9-ти. Надявам се да... И съм сигурен, съм убеден, че националния отбор ще победи. Съжалявам за Ивелин Попов, защото
Той е футболист и човек в футбола, който най-много се реши, най-много може да направи импровизацията в националния отбор. За съжаление се случи тези неща, но мисля, че националния отбор, който влезе на едното място, ще направи така, че да го замести и да победиме. Най-важни са три точки от матча с Азербайджан. Читаш ли като крачка напред трансферите в Тернана и мислиш, че този отбор има потенциал да влезе в серия А? И какви всъщност са амбициите? Ами, дали е крачка напред, дали е крачка назад, вече това ще си покаже с времето. Мачовете и игровите, колко мача изиграя, колко гол ще вкарам, те неща, дали отбора ми ще върви напред. Нали, знаеш, много са нещата, не са едни. Така че много зависи от колектива, от отбора, от много неща, не само от мене. В смисъл, ако отбора върви добре, със сигурност и ние индивидуално футболист ще върви добре. Говоря. Но трябва да си да вкараш голове, затова не знаеш, един нападател. Винаги съм казал, че за него е важно да вкара голове. Защото за два нападател да вкарва. А вратаря е за това да врата да пази. Това е чисто нормални неща.